What up? Здравейте, приятели! Започва Your Voice! Аз съм Даяна и днес имам много изненади за вас, петъчно. След малко тук при мен очаквам Ендо, с когато ще си говорим за последния му проект «Само за мен», за албума му «Хиляди белези» и за още много интересни неща, свързани с него. А сега, за първи път в ефира на The Voice, секунди след официалната премиера, чисто новото видео от Living R, Dara и Noizy. By the way, bye-bye! Много ми е приятно да посрещна в студиото на Your Voice Ендо. Най-накрая имам удоволствието да си говоря с теб, Ендо. Много ми е приятно да те видя. Как си? Здравей, мерси за поканата и на мен ме е много приятно да съм тук при вас. Поздрави на зрителите на The Voice. Добре съм. Добре съм. Добре се чувстваш, добре изглеждаш, музиката ти добре ни зарежда. Ти бележиш огромни успехи с твоят албум, който държиш в момента в ръце, Хиляди белези, така се казва той. Да. Аз съм изключително голям фен, няма да го крия. И тенденциозно съм облечена в жълто, за да отивам с албума ти. И между другото, аз покажи булките, че не се виждат. Ето, Сендо сме в тон. Да, не си мислите, жълт, че не сме. Жълто, жълтото трябва да се вижда. Защо албумът е в жълт цвят? Не знам, що ми хрумва това. Ами, това е творческо решение на Жоро Панчев. Той се погрижи за визията за албума и за снимката. Каза целият дизайн, той така го реши, но аз бях съгласен с това. И май беше и цвета на 2018, което още повече се върза с цялото нещо и така добре стои между в колекцията от дискове и се вижда веднага. Когато се чуеш какво да слушаш вкъщи, просто так окото ти посяга към него и си го пускаш. Използвам случая да ти го подаря, разбрах, че наистина си голяма фенка, кефиш се на нашите песни. И ти го подарявам с удоволствие да си го слушаш. С удоволствие ще си го слушам. Последната песен, с която ни зарадва, е «Само за мен». Изключително парче, много музикално. Видеото е много нежно. Да, така е. С красива танцорка. Разкажи ми малко повече за последния проект. Ами, видеото пак е направено с приятели. Нещо, което няма да споделиш пред Ванчела, защото ще видите по-пълно интервю за целия проект в Zoom новините заедно с Ванчела. Ти ми сподели нещо, което няма да кажеш на нея, ще и го спестиш. Ами, заснехме го много леко, нямаше никакви драми. Просто е направено, няма във видеото. Просто е направено от приятели. Да, мен ме няма във видеото. Аз просто тази идея решихме, че наистина не се нуждае аз да се показвам. Видеото е на един много красив танц на Дорина Стоянова. Много добър танцор, печелила реалити, танцови реалитита. И се радваме, че тя така се съгласи да изиграе тази роля на секси, тази секси танцорка. Имаш ли вдъхновение от Карло Сантана? Много ми напомни, много ми напомни като звучене Карло Сантана, китарата, чистия звук. Има някаква прилика, може би, с този тип музика, но да, на латино музиката. Решихме просто и ние да яхнем тази вълна. Латино, много хора направиха да, такива песни и това е нашия прочит на този хайп. Деспасито разби музикалния пазар въобще световен мащаб. Така че наистина ти какво мислиш за латино музиката? Фен ли си? Фен съм, да, фен съм, слушаме. А обичаш ли да танцуваш? Обичам много да танцувам и когато танцувам, наистина го правя така, че все едно никой не ме гледа и все едно няма утре и все едно е за последно. Вижте сега хубавото видео на песента, чуйте, насладете и сега след малко продължаваме да си говорим с Ендо и ще му задам всички въпроси, които сте оставили в сайта ни thevoice.bg. Продължаваме да си говорим с Ендо в студиото на The Voice, на Your Voice. Много въпроси са оставили твоите фенове и сега съм ги оставила за рубриката Your Team Voice. Първият въпрос е много вълнуващ. Той идва от Тихомир Георгиев и пита: Хиляди белези беше жесток. Поздравления, кога можем да очакваме следващ албум? Ето, че имаш ненаситни фенове за твоето творчество. Албума наистина е много силен. Той спечели и награда за най-добър албум. Благодаря за този въпрос на Тихомир. На Пича, да. Да, работим по нов албум, ще има нов албум и ще направя всичко възможно да е тази година. Исках даже да е по-рано, но няма да успея, тъй като имам много ангажименти, но се опитвам при всяко свободно време да правя музика и да го използвам, да се вдъхновявам. Имам записани около 7-8 парчета и така, да не казвам голяма дума, но на есен ще има, на есен с песен. На есен с песен, буквално аз така най-обичам. Тези есени са ми любими, когато има много музика, когато има много творчество на пазара, особено българско. Така, Лили Личева ти задава следващия логичен въпрос. Музиката в предстоящия албум, в
предстоящия албум. Тя даже е сигурна, че ще има предстоящ албум. Ето, получи потвърждение, Лили. Пита отново ли сте на Мухаил и ще работиш ли с други битмейкъри? Ами, Михаил Димитров така с артистичния псевдоним Мухаил. С него наистина много си паснахме, нещата стават много леко, много органично и мисля целият втория албум да е с него, тъй като двамата заедно създаваме, докато създаваме и така се вдъхновяваме един друг и се развиваме. Така че той също има какво да покаже, както и аз. Ще показваме нови черти и нови похвати в втория албум. Ти си работил с доста българските изпълнители. Има ли такива, с които предстои да работиш или вече сте записали нещо? Имам много предложения за съвместни песни. Някои така ги отказвам, тъй като наистина физически нямам време да обърна на всеки внимание, но се очакват три съвместни проекта с други артисти, които за сега ще запазя в тайна, но са наистина неочаквани и напълно в моето амплуа. Тази седмица в рубриката Your Team Voice, защото в момента се намираме в нея, питам нашата аудитория дали спортуват и какво? Какво ти отношението към спорта? Пренасяте въобще в друга сфера? Спорта, хубаво е да се спортува, човек да поддържа форма. Аз не правя нищо повече от това, за да се чувствам добре. Лекичко така, лицеви, кофички. Да. Не може без спорт изобщо. Не бива без спорт, защото когато тялото се отпуска и мозъка, и духа на човека, и не може само на дивана. Да си знаете. Трябва нищо, че сега може да сте на дивана, да знаете. Да, телевизия, когато гледаме, нека сме на дивана, да. Но нека не се срастваме с дивана. Трябва да има движение, за да се движи и душата, за да се движи мозъка и духа. Така че спортувайте поне по-малко. Ендо, аз видях, че ти имаш куче. Страхотно куче. Имам, да, една балонка малка. Как се казва? Чарли. Освен това сме го виждали и в видеото. Няколко клипа, да. Първото ми куче се казваше Чарли, между другото. Това за мен е много така хубаво, красиво име. Готино е, да. Аз имам куче. Аз никога не съм си мислил, че ще имам куче, защото винаги съм имал котки. И така си мислех, че ако ще имам куче, то трябва да е някакво много голямо, нали, така като хора из квартала, просто да всявам респект. Но по стечение на обстоятелствата се здобих с малка бяла болонка, да, връзлива, но това е един нов свят. Препоръчвам на всеки да си вземе куче, тъй като това дава наистина велика емоция. Случва ли ти се да си супер изнервен, супер ядосен, да се превереш вкъщи, видяки Чарли, да ти мине всичко? Случва се също така, кучетата са много сензитивни и те така реагират на настроението, знаят кога човек е тъжен, весел и се опитват да го разсеят, ако е тъжен. Така. Поздрави за всички домашни любимци. Аз обожавам да правя в Your Voice поздрави за домашните любимци, защото не мога да живея без кучета и аз имам домашен любимец. Следващия ми въпрос е: какви други хобита имаш, когато си свободен? Как съчетаваш работата? Какво правиш, когато ти излезе свободно време? Когато ми излезе свободно време, винаги се опитвам да правя музика. Винаги се опитвам да изпадна в състояние, в което да се вдъхновя и да го използвам дори половин час, да запиша някаква мелодия дори. Тъй като смятам, че човек не бива много-много да си губи времето. Но когато наистина не ми се прави нищо, обичам да рисувам. Да рисуваш? Да, рисувам. Много интересно. Ай ми разкажи откъде тръгва твоята любов към музиката. Като беше малък, за какво мечтаеше? Родителите ми имаха, така се занимаваха с музика. Издаваха народна музика така в Добричкия край. И така съм израснал. От там ли си? От Добрич? Роден съм в Стара Загора, но съм живял в Добрич, да, през цялото време. Поздрави за всички. Така, част Добрич, Стара от всякъде. Добрич, Стара Загора, Ескизара, Толбухи, живи и здрави. И така да съм израснал в една музикална среда такава. Покрай мен винаги имаше касети, хора да свирят на акордеон, идвали са вкъщи музиканти. И може би покрай това нещо се зарибих в началото на хип-хоп. Естествено, от най-така известните групи, тогава по това време бяха Крис Крос, Salt and Pepper, Public Enemy, Run DMC, нали, така минаха през мен тия касети. Златните години на хип-хоп. И така малко по малко реших, че аз искам да стана рапър. Хванах го баща ми един ден и му казах, искам да стана рапър, написал съм тук малко текстове, имам си група, моля се да ни прослушаш. И направихме прослушване, изпяхме му някакви парчета и той каза, добре, ще ви направя албум. И тогава издавахме албум на касета, може би вашите зрители
нали, не съм много наясно, но тогава имаше едни неща, касетка. Аз ги карах при едно старо интервю да проверят в Google какво е Walkman, защото аз съм слушала касети на Walkman. В момента няма такова нещо. Аз гледах едно видео, в което такива ни родители дадоха на децата си стария Walkman и децата се чудиха откъде се отваря, от нея има около 10 минути. Но да, така беше на времето. И трябваше да превърташ около една минута, за да чуеш следващата си песен. Коя година сте си скарали албум? 95-та, примерно, ни е първи албум. Супер! Доста отдавна. Доста отдавна, аз съм била на 2 годинки. Не съм го чула, за съжаление. Ти си закърмена с нашата музика. Не съм го слушала, за съжаление, тогава, но сега се радвам с удоволствие на хиляди. Радвам се, че мога и след толкова време да се занимавам с музика, да се занимавам с това, което наистина обичам и това, за което мисля, че съм създаден. Останете с нас, защото след малко ще вкарам Ендо в битките, които правим за рубриката Your Voice Quiz и ще трябва да споделяш своето мнение за предпочитани от теб артисти. Окей. Така че искам да си 100% искрен. Правиме го. Бърз. Правиме го. Продължаваме след малко, останете с нас, не мърдайте. Правиме го. В рубриката Your Voice Quiz първо искам да попитам Ендо. От кои изпълнители на световната музикална сцена черпиш вдъхновение в момента, в наши дни? В момента сцената е много богата, наистина много хора я развиха. Някои от тях, според мен, мое лично мнение, са Травис Скот, Тори Лейнс, Кания Уест, Дрейк. Нали, Кания Уест чисто и като продуцент, той успя да издаде поне 5 албума, Пуша Ти, Теяна Тейлър. Това само за 2018 година е много силен и като продуцент. Той за мен е Kanye West, е гений, нали, там вече е спорно гений или луд. Но нали за мен знаеш, че всеки гений е малко? Малко луд, да, така е. Така че Kanye West най-ма и от двете по-много. Просто е интересно как артист успява да създаде битове за друг артист, да му влезе в неговия филм, в неговата музика, с неговите изразни средства и това за мен е наистина нещо, което е достойно за уважение. Така че долу-горе, това са артистите, естествено слушам много нови, много млади. Скоро идва и Смок Пърп тук в България. Това е готино, че пък съвременни артисти можем да гледаме, нали, в момента, а не само групи, които са били модерни преди 20 години да идват сега на концерти. И така, готини времена са тия, в които живеем. Добре, подели ми твоите музикални предпочитания и аз сега ще задам определени, ще вкарам в определени битки, които смятам, че са по-близки до теб и стилово и изобщо. Имаше битка между Eminem и Machine Gun Kelly. Кого би предпочел от двамата? Machine Gun Kelly наистина се опита така да ядоса звяра, може би успя, но Eminem е много по-силен стратегически, лирически и много и по-опитен играч и все пак това е Eminem. Когато говорим за Eminem, всеки път се замислям как той пише лириките си. Ти беше изпял в една от твоите песни, че пишеш лирики на фактура от топофикация. Това вярно ли е? Ами, случвало ли се? Случва се много често, имам много текстове, да, идват сметките, аз още не ги отварям, просто ги обръщам отзад е празно и почвам да пиша, да. Няма значение къде ще те хване вдъхновението, трябва да се използва. Вдъхновението трябва да се използва. Не да се чака, да чакаш да ти дойде добра идея или да просто да се мъчиш, нали, с инструментал или с текст. Просто трябва да се яхва вдъхновението и веднага да се използва. Три реда да напишеш, но да са в този момент. В този кога най-ново се вдъхновяваш? Случва ли ти се, примерно, да забележиш, че в определени среди, на определени места те върхлита веднага вдъхновението или да ги търсиш тези места? Вдъхновявам се всеки ден по няколко пъти, по най-различни начини. Събирам се с хубави хора, хора, които уважавам, които харесвам, които ми носят приятни емоции. Също така, когато Мухаил ми изпрати нова музика, веднага ме удря вдъхновението и веднага се опитвам да сядам да пиша. Специални да поздрави за теб, Мухаил. Поздрави, на прав път сме. Добре, следващата битка, в която те вкарвам и пак искам твоето мнение. Дрейк или Kanye West? Казвам Kanye West, но Дрейк също има много сериозни албуми, също силни текстове, интересни идеи за представяне, нали, на нещата, най-слушания артист в стриминг платформите все пак. Най-добра песен, нали, сега за... за съжаление, аз очаквах Трависа да вземе нещо, Травис Скот, но не успя миличкия.
Както и да е. Най-доброто предстои, аз вярвам. Казвам Kanye West, може би заради продуцентския му талант. Добре, вижте как се разви битката, която беше тази седмица в Your Voice Quiz и кой спечели между Дрейк и Kanye West. Рубриката Your Voice Giveaway е тази, която дава възможност на най-любознателните зрители на предаването да си спечелят награди от Your Voice. Наградата е 100 лева ваучер за Техномаркет и тази седмица Endo. Ги питам, коя от изброените певици е трикратен шампион по карате Шотокан? Отговор А. Ан Мари. Отговор Б. Пинк. Отговор В. Дуа Лип. Какви са твоите предположения? Наистина не мога да преценя. Според мен Пинк би могла да е трикратен шампион по бойни изкуства, но все пак не съм сигурен, нека да проверят. Проверете, имате време да участвате до 24 февруари включително, а на 25-ти в понеделник ще бъде обявен победителят в нашия сайт след 11 часа. Включвайте се, имате цял уикенд на разположение. За финал на предаването, този прекрасен разговор с Endo, искам да те питам, какво планираш през 2019? Какво искаш да ти се случи? Какви са твоите мечти в личен и професионален план до края на годината? Албум на есен, това го разбрахме професионално. Да. И така да все повече хора да чуват за нас, да ни виждат какви сме готини и да стават наши фенове, да сме живи и здрави. И така само хубави неща ни се случват, да не спираме да работим. Да сме на вълната на музиката. Yes. 24/7. 2019 да е по-хубаво от 2018, а 2018 беше доста хубаво. Да, определено. И аз си го пожелавам на теб, също ти го пожелавам. Много ти благодаря за това интервю. И за финал искам да те предизвикам да отправиш поздрав, снимайки се с телефон. Това може да направите и вие. Изберете си песен от ефира ни, снимайте се сами с телефона си и изпратете клипчето в Instagram профила ни. Давам ти сега възможност ти да поръчиш твоя любима песен, натискаш рекорд и поръчваш любима песен, поздрави когото пожелаеш от ефира ни, с която искаш песен. Здравейте, аз съм Жорката Endo. Поздравявам всички зрители на The Voice, всички мои фенове. Поздравявам Алекс, поздравявам Тишо, поздравявам Лили, поздравявам Мухаилски и Люси с някоя песен от Травис Скот. Пускаме ви я. Endo, много ти благодаря за това прекрасно интервю. Надявам се да и аз благодаря, имаме... И аз благодаря, желая успех на предаването на телевизията и да сте все така готини, усмихнати като ти теб. Също, много ти благодаря и за подаръка, ще си го слушаме и сега веднага след интервюто с Кев и ти пожелавам много поводи да се срещаме през 2019. Yes. Даже може от следващия месец, ако ни изненадаш с нещо ново. Чакаме. Почвам. Винаги си добре дошъл. Мерси, хора.